стопанската година е изключително тежка за производителите на плодове по отношение на маркетинга. Пазарът е несигурен, има подбив в цената заради вноса. От нас продукцията се купува на 1 лев, умножава се по 2 пъти и половина и така стига до крайния клиент как да си купят хората тия плодове, като те не могат да си ги позволят. И с тази и всъщност всичко това предопределя ниската покупателна способност на населението и ниските обороти, които се реализират в пазара. Много е труден пазара на плодове тази година. По отношение на прасковата, тази година индустриалната праскова се купуваше на цена 56 стотинки. 1 кг пшеница е 65 стотинки, така да ви го кажа. Значи при прасковата имаме голяма резидба, поливане, много пръскане, агрохимия, бране на ръка и цената е 56 стотинки. Стартира изкупната цена на 65 стотинки, но в последствие се видя, че Гърция има свръхпроизводство и започнаха нашите фабрики да купуват на тая цена продукцията. Оттам е много ниска. В момента влиза от Молдова праскова на Букурещ на борсата на 40 евроцента. 80 стотинки, 90 е борсова цена. Същото е положението и с сливата. С кайсията е малко по-различна ситуацията. Тази година масовите сортове кайсия като цяло нямаше много, но кайсията е по-капризна като плод и няма такива обеми на производство. Вярвате ли, че новата обща селскостопанска политика ще продължава да подкрепя доходите на фермерите? Ами ако Европа ни подпомага, ни дотира производството на нашите култури, то няма да го има, така да ви го кажа. Просто ситуацията е такава, че ние не можем да произвеждаме на цени, на които произвеждат страните не членки на Европейския съюз. Въпрос е колко Европа ще може да се защити, да се запази производителите. Там по-голямо ли е в Европа подпомагането на овощарите? Говорим за общо европейските производители не са добре. Проблема на България в случая е, че ние нямаме толкова интензивно развито овощарство. Добивите, които варят старите страни членки, Франция, Испания, ние не можем да ги достигнем все още. Все още науката ни изостава по отношение на производството. Колкото са ни по-малко добиви, толкова себестойността на килограм се качва. И не сме конкурентно способни. В момента Молдова, Украина сега в момента има проблем, но Молдова, Македония, Сърбия, това са едни от големите производители на зеленчуци и на плодове. Турция няма да говорим от европейско ниво. И от тая гледна точка ние сме на един кръстопът, и всичко, което влиза от съседните страни, се изсипва в България. Това, което е качествено, заготвено, скъпо, то отива на западния пазар и те в България вкарват всъщност отпадъка от тяхните сортиращи линии и влиза на много ниски цени. Това не е ли престъпление, че го допускаме? Престъпление е въобще разградения двор на контрола на търговията с плодове и зеленчуци в България. Няма никакъв контрол. В момента това, което влиза от Молдова, ние сме вътрешна общностна сделка. Румъния ги транзитира и продава и ги транзитира. Това, което ни притеснява нас с този увеличен обем на безмитния внос от Молдова за България, че нашите фабрики ще си пазаруват на още по-ниски цени. Редица правителства на управляващи го допускат това съзнателно. Това е целенасочена политика според нас. Ние не сме им приоритет, въпреки че се водим приоритетни, не сме им приоритет. И единствено зърно производство, което си остана конкурентно и на едно европейско ниво, и то благодарение на политиките, които се водиха в първите години, на първите програмни периоди за подпомагане. Това подпомагане продължава и сега, но това подпомагане унищожава плодовете, зеленчуците и животновъдите основно. Некадърността? По-скоро недалновидна политика и некадърна политика по отношение на нашия сектор. Първия програмен период, когато на зърното даваха 14 лева на декар, първите години, на трайните насъждения им даваха 10. И то оттам тръгна. От този период, след това, ако себестойността на килограм пшеница 30 лева, директните плащания са 30% от себестойността на декар пшеница. 100 лева на декар е долу-горе производство. Беше.
на пшеница, 30 лева, на тях им е 30% от себестойността. Производството на един декар трайни насъждения от порядъка на 500-600 причереща стига с брането и до 1200 лева. А за оранжерините няма да го коментираме. Просто нас ни подпомагат 2-3-4% тия директни плащания са от нашата себестойност. Няма как да издържим, а продаваме с всички, които могат да минат българската граница на един и същи пазар. Сега в района на Тутракан масово овощарите унищожават насъжденията си с череши. Добивите през последните години като цяло са недостатъчни. Освен това, заради климатичните условия, плодовете са с ниско качество. Ще бъде ли пресилено, ако кажа, Димитричка Търпанова изкоренява насъжденията си с череши? Не само масово се изкореняват насъжденията с череши. И аз не всички. Но 24 декара махам в момента, режат. Ако е рентабилно, ние няма да го махнем. Махам череша и слагам кайсия. Нашето стопанство, примерно, не е инвестирало в ранни сортове кайсия, защото имаме късни сортове череша. Обаче се оказва, че това не е трета поредна година. Виждаме, че това не е правилното решение за нашето стопанство. Решаваме късните сортове череша да ги подменим с ранни сортове кайсия, защото пък с късните сортове много се конкурираме с кюстендил. Като тръгне кюстендил, цените изключително се сриват надолу и не си струва да работиш. И по отношение на ефективността на стопанството, подменяме. Проблема е, че при едно трайно насъждение 4 години го гледаш като едно малко дете и тогава може да очакваш някакъв ефект. Според Търпанова, заради все по-големите изисквания на Европа, развитието на овощарството е под въпрос. Аз се чудя как ги решават тия неща. Земеделския производител има поне на 9-10 инстанции да ходи, да подава, да се кланя, да прави документи. И голяма част от малките производители те просто се отказват, защото изпадат в паника, като им дойде една проверка от разплащателна агенция. Той не знае човека откъде да го започне, за да може да го даде. И с новите зелени ангажименти още повече неща се вменяват и нашите правителства се съгласяват. И по този начин смятам, че който не успява да направи някакво средно стопанство, ще се отказва.